Обикновено, когато се говори за злоупотреба с чужди средства, всички се сещат за държавния сектор и обществените поръчки. Това е достатъчно примери от частния сектор и сега ще ви дам няколко. С две думи как може частно лице да изшане фирмата, в която работи. Един от начините е двойна игра с подизпълнители. Речем, че ти си на отговорна позиция във фирма. Тази конкретна фирма и трябва нов уебсайт. За щастие, браче, ти има фирма, която прави уебсайтове. Дава ти цена от 2000 лева. По документи пишете, че уебсайта струва 4 и твоята фирма му превежда сумата от 4000. Допълнителните 2000 си делите. Вторият пример е доста подобен и тук става въпрос за комисионни. Да речем, че ти си менеджер на футболен отбор. Конкретен футболист Иван Иванов е с договор, който изтича това лято. Иван топли пейката от 2 сезона и няма да е полезен на клуба. И двамата го знаят. Банката обаче се харесва заплатата. Разбирате се да те даде 3 заплати и ти му удължаваш договор. За сметка на клуба. Третия пример е укриване на приходи. Да речем, че ти си управител на голям обект, който отдава помещение под наем. Обектът се държи от дружество, чието изпълнителен директор се вясва там веднъж на високосна година. Тоест въобще не знае за какво става въпрос. Повечето помещения се плащат по договор, но ти като управител си харесаш няколко по-забутани и ги даваш под масата. Тоест без фактури и без документи. Парата я прибираш в джоба. За сега толкова. Сееш се, брат. Злоупотреба. Ай, чао.